Тоя път влизам без много да ги мисля, римите на листа, главата ми е чиста, ще ги трепя като в филма 300. Историята е такава, че е израснал в квартала, тя не се продава, пази я за слава. Който иска да се радва, няма да се дига сватба. Станислав се казвам, публично не се показвам, рапъри отказвам, защото съм лупен, забита, закачен. Патлака зареден, важно е да имаш цил, а не колко джента ти се свил, ко си пил, ко си наредил, квото даваш, такова и ще получаваш, даже без значение дали се изучаваш. Така се казва, защото вече всеки иска да намаза, а не се доказва. Живота е мистерия, не търси съмнения. Честито за новата ти премия, дай пет, дай гефен, но ръката ти, брат, не ми лепне. Наричи ме проклет, съм този, който винаги е отпред и специално за теб е този куплет. Филмата отказа, болни от проказа, така ли трябваше да вляза, на дълбоко газа, от куките се пазна. И има да живе, има много да живеем, да си пеем, да се смеем, радост за да станеш, не е качаран да хванеш. И така ти, ще се видим кът сме дърти, това е от мен, с римите сме плен, зареден, те, така нататък.